цитирам още преди да дойде Мастер Шоу в България, през лято на 2016 година, след като аз се занимавам с тая медицина 20 години и когато се появи неговото видеоинтервю, и аз казах, а то последния ми, не последния пъзел, но един от последните в пъзела, там една последната частица, това е много добре, много добре за хората. Между другото, това, което ви казах преди това за биорезонанс, ние правим образователни семинари с мои колеги, за наши колеги кинезитерапевти, за лекари и ги образоваме да работят с такава апаратура. Но и обикновеният човек би могъл да се образова, така че ние сме пред създателя ни еднакви. И с Тамен, който е тук, направихме и в Бургаската опера един семинар и там направих презентация. Но какво е Пайда и какво е Уаджин на български, не на китайски, разбира се. Пайда е активната част, янската активация на нашата външна част на нашите меридиани. Ние човеците познаваме само външна част на меридианите, колатералите. 5-10 живота няма да ни стигна да ги научим, но...